Здравейте всички! Време е отново за един от нашите съвети. На колко от вас им се е случвало да си говорят с колеги помежду си или в широкия ви приятелски кръг и всъщност да разбирате, че нещо в комуникацията ви с другия човек отсреща не върви? Не се получава. Хем говорите за едни и същи неща, хем обаче начина, по който ги казвате, в един момент води до неразбиране в ситуацията. В такъв момент се сещам за един цитат на Насим Талеб в неговата книга "Да заложиш своята кожа". И всъщност, ако трябва да бъда честна, това, че не запомних цитата в Storytel, е една от причините да си купя книгата след това. Но всъщност какъв е цитата? Когато косата и брадата са ти черни, нормално го да говори за брада, защото е мъж все пак, обръщайте повече време на анализа, отколкото на заключенията. Когато косата и брадата са ти сиви, обръщайте еднакво време както на анализа, така и на заключенията. Когато обаче косата и брадата са ти бели и изобщо не си харчи време с анализ, преминавай директно на заключения. Та всъщност, от нашата практика, едно от нещата, които ние установяваме, че в 95% почти от случаите на комуникационни казуси, то те са свързани именно заради това, че хората на определена възраст особено правят заключения без изобщо да правят анализи, а пък са на възраст, която не предполага това. Какво мислиш ти по въпроса и какво още може да бъде причина за комуникационни казуси в един екип, може да ни споделиш в коментарите. Благодаря! Последвай ни във Facebook, в LinkedIn, последвай нашата страница на Dynamic Talent Management и се забавлявай с нашите съвети от тук насетне.